Здравейте и добре дошли в трета част от нашия проект, където ще ви покажа как да работите с text boxes, text fields и drop-down меню. Добре, за да спестим малко време, ще копирам последния ни файл и ще го поставя тук. Как го копирам? Дясно копче Copy и след това просто Ctrl и V. Ще му сменя името на text box fields. Така. Тук в public class трябва да го използвам абсолютно същото име, text box fields. Така, с каква цел го правим това нещо? За да спестим малко време в писане на код. Така, този iWeb ще го запазиме, защото искаме да продължим да имаме Chrome Driver, Chrome Browser и да ни отваря и да ни навигира към тази страница. Но в случая ще трябва да променим страницата, защото така, влизаме си тук. Искаме да тестваме на този проект, да тестваме контактната форма и тези полета. Коя е страницата тук? Ето я. test.qualitylab.online contact.php. Добре? Връщаме се обратно, поставяме го това тук и това вече ни навигира до тази страница. След това този тест няма да ни трябва, ще трябва да го променим и името на тест кейса ще бъде примерно verify contact us form field. Добре? И сега какво следва от тук? Как ги намираме тези полета? Откъде ги намираме? Нямам идея. Добре, затова идваме тук и почваме да натискаме да ровим. Даваме дясно копче Inspect. Виждаме някакви неща, ID-та, класове, имена. Какво е това нещо? Нямам никаква представа. Добре, какво ни предоставя Selenium е следното нещо. Ще го напиша тук като коментар. Можем да ги намираме елементите на тези полета чрез някакви ID-та, чрез класове, чрез CSS селектори, чрез XPath. Как го правим обаче това? Нека да ви дам първо всичките локатори по този начин. Така, ID, name, class name, XPath, CSS селектор, tag, name, link, text и partial link text. Окей? Сега, ето ги тези неща. Да видим какво. Не всяка страница има абсолютно всичките локатори. Може да има някакви други. Може да са ID-та, може да е само name, може да е XPath само, може да няма нищо. Затова нека да се разровим и да видим какво всъщност намираме тук. Дясно копче вътре в полето, дясно копче Inspect и ето го. Първото нещо, което виждаме е ID Name Field. Нека го намерим това по ID. Окей, копирам си го това вътре в кавичките Name Field, връщам се в Visual и какво трябва да напиша? Driver, моля ти се, намери ми Find Element, ето го, by ID. Нали така да се разбрахме, че ще търсим по ID. И как го намерим това ID? Отваряме скоба, кавички и поставяме ID-то тук. Окей. След това даваме точка и какво трябва да направим? Значи вече сме го намерили, обаче трябва и да го попълним, защото има за попълване. Не трябва да се напишем името тук. И как го изписваме това име? С командата send keys. Отваряме пак скоба, пак кавички и аз ще се напиша Коста. Окей? Значи какво казваме? Драйвер, моля те намери ми дадения елемент по ID, което е name field и го попълни с тази информация. Коста. Добре, ако искате дайте на пауза и пробвайте от тук да направите следващите полета. А ако се затруднявате, пуснете видеото и разгледайте отново как го правя. Аз ще продължа да го правя, но ви давам възможност просто да сложите на пауза и да пробвате да го направите сами. Нормално е да объркайте, даже по-добре да го объркате, отколкото го направите от първия път. Объркайте, за да видите какво, всъщност как работи целият код. Какво е това find element, какво е това by ID, какво друго има. Нека да пробваме сега, аз ще продължа с следващото, което е какво? Нашия имейл адрес. Дясно копче, Inspect и ето. Кара ни тук. Добре, какво трябва да направим? Пак също нещо. Driver, моля ти се намери ми го този елемент. By, какво да пишем? Я да видим какви други. Ето ги, те са даже изписани тук. ID, link text, name, partial link text,
tag name, class name, CSS селектор. Виждате ли? Те са тук, XPath, те са тук. Добре? Ами, нека да ги потърсим по какво? Нека търсим по клас. Class name е ето това. Взимаме само ето тази част. Name field. Добре? И пише така. By class name. Отварям скоба, кавички. Поставям го това нещо тук. И не знам защо ми копира и кавичките и тази черта, но ето това трябва да е само вътре. И след това какво правим пак? Send keys. Защото трябва да си попълним нашия имейл. Как ни е имейла? Example klomba.abv.bg кавички, затваряме скобата и точка и запетая. Добре? Какво е след това? Message. Пак по същия начин. Дясно копче. Inspect. Ами, какво можем да направим тук? Какво виждаме тук? Можем, нека да кажем да е с какво? Ние сме пробвали CSS селектора. Добре? Дясно копче, Inspect, дясно копче тук, Copy, CSS селектор. Я да го видим какво копирахме. Message field. Добре? Driver. Моля ти се. Намерим го този елемент by CSS селектора. Ето го. CSS селектор. Отваряме скобата, кавички, поставяме го в филда, затваряме кавичките, скобите и пак send keys. Защо? Защото искаме да го попълним с някакво съобщение. Какво ще ни е съобщението? Примерно testing message field. И затваряме. Окей? Добре. До тук сме окей. Сега предлагам да напишем един thread, за да можем да видим как работи до тук самата програма, самото попълване на полетата. И след това трябва да продължим, защото не сме приключили. Трябва да имаме чекбокс, който ни рестриктва, докато не е кликнат, ни рестриктва да изпратим съобщението. Ето виждате, disabled. Виждате ли? Сега, как работим с този чекбокс? Дясно копче на този чекбокс. И да не го объркваме повече, нека да го използваме чрез ID. Копирам го този agree checkbox ID и пиша също нещо. Driver. Моля ти се, бе, човек. Find ми то, find element by. Какво казваме? ID. Скоба, кавички, поставяме го, затваряме, слагаме кавичките, слагаме двете скоби. И тук какво трябва да направим? Трябва да пишем send keys ли? Не, нямаме нищо за попълване тук. Значи какво може да е? Клик. Ето го. Клик. И това ще натисне нашия бутон, нашия чекбокс. Ето го. Натискаме и вече бутона ни за Send Message е възможно е да се натисне. Добре? Отиваме при него. Избираме го. И какво можем да направим тук? Пак имаме ID, пак имаме някакви други неща. Аз предлагам да го направим този път през XPath, защото не сме го потествали до тук. XPath. И копирахме го и ето го XPath. Добре. Какво трябва да направим след това? Пак driver. Моля ти се, бе, човек. Дай го този find element by. Какво казахме? XPath. Ето го. Скоба, кавички, поставяме го XPath. Така. Това. Добре, това трябва да е тук. Точка. Какво? Ще пишем ли пак нещо? Не. Трябва да е клик. Опс. Клик. И ето го. Добре, нека да пишем пак още един thread, да видим какво се случва с програмата. Така. И по принцип това можем да го изпратим така. И даже ще го изпратим, ще го пуснем теста. Нека да видим какво ще стане. Отваря страницата. Не пуснахме двата теста, извинявам се. Така, отворени втората страница, попълнени ги, кликна, вижте колко бързо става всичко. Така. Обаче дали се изпрати това съобщение, дали не се изпрати, нямам представа. Затова предлагам ви да направите следното нещо. Отивате тук и вие да попълните тази форма.
хоста abb.bg и пише някакво съобщение, message, кликам на тази отметка, изпращам го това съобщение, и какво прави? Закарам на друга страница, където казва email sent successfully. Копирам го това съобщение и какво казвам? Така. String expected message е какво? Ами ето го. Нали? Ето го. Expected message. А какъв трябва да е actual message? Какво пишем тук? Driver .find element by какво? Да видим, връщаме се обратно тук. Даваме дясно копче. Inspect. Тук много бедно. Няма ID-та, няма на класове, няма names, няма нищо. Какво трябва да направим тогава? Дясно копче, copy, expat. И какъв ни е експата? Ето го. HTML body. Затова пишем expat. Ето го. И какво трябва да направим тук според вас? Ето тук. Това е нещо ново. Трябва да направим какво? Даже то го подсказва. Текст. Текст. Окей. И затваряме. Добре. И най-накрая трябва да направим просто един, ето го, assert, и трябва да ги сравним, че наистина са еднакви. Добре. Ще пусна пак още един трет накрая. Така. И teardown не е готов. Ами нека да пуснем да видим какво ще се случи. И това мина. Какво стана? Въведахме си имената, попълнихме полетата, имейли, меседжи, кликнахме на чекбокса, натиснахме бутона, проверихме, че изпратеното съобщение отговаря, нали, текста отговаря на actual и expected и теста мина. Ако тук пишеме 2 имейл, просто да го промениме, че експектваме да се изпише 2 email successful send successfully. Да, обаче фейлва. Защо? Защото ние експектвахме да пише 2 email send successfully, а пък то беше email send successfully. Сега ще го върна обратно. Пак ще го пусна този тест. И ето. Минава. Добре? Ами, толкова за този text box fields и drop-down menu, всъщност checkbox. В следващото видео ще ви покажа как да тествате drop-down меню. И така. Добре, благодаря ви и до след малко.